Хора, Коста, взех си Kinder Joy. Плюс това много ми се падне. Ако ми се падне, добре. Ами аз не знам какво ми се падне. Сетрик и Снейп и трябва да събра цялата колекция за награда. Ама че играч. Трябва да събере си още малко. Вижте това. Метлите на Хари Потър и точно метлата, де. И за това, кой знае какво е толкова. И за това, който можете да се сетите. Ако ви излезе Kinder Joy, можете да лайкнете и да харесате видеото и напишете ми долу коментарите и аз ще ви отговоря абсолютно всички коментари. И то цели коментари. И затова знаете какво е колекцията. Иначе съм колекционер. Да. Даже имам и Хари, Джини, Джо Чан и Златния Хари Потър, Дъмблдор, Хагрид, Рон, Малфой, Луна, Хармайни и Худ. Но още нямам Седрик и Снейп. И затова можете да харесате коментарите и ще се видим скоро. Чао!